Ето ни отново и нас. След няколко часа стартира форумът Европейски столици на културата. В него ще се включат представители на различни европейски държави, които ще коментират предизвикателствата за опазване на културните наследства. Наш събеседник сега е именно едно такова лице, представител на кандидатурата за Белград 2020. Казваме добро утро на Данко Рунич. С превода ще ни помага Стоян Бараков. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Трябва в началото да кажем, че София и Белград няма да се конкурират, което е хубаво. София и Белград не са конкуренти, що е добро. Наравно. Което обаче не значи, че не могат да работят заедно и да си помагат в кандидатурите. Али то не значи да са они конкуренти и да не могат да радят заедно. Именно за това и вие сте тук. И баш зато стои и ви овде. Tako je. Да. Как очаквате да протече форума днес и какво очакваме от него? Šta očekujete od foruma danas i kako će on biti uređen? Sofija i Bugarska je kandidat, kao što znate, verovatno za 2019. godinu, a grad Beograd je izrazio želju da bude Evropska prestolnica kulture 2020. Белград изрази желание да бъде домакин на Европейска столица през 2020 година. Mi smo, ono što je nama izuzetno važno u gradu Beogradu je podrška gradova iz regiona i nadamo se da će nas и София поддържати в нашия напор. Ние търсим подкрепата на градовете, на столиците от региона и се надяваме да получим тази подкрепа от София. От нас имате изцяло подкрепата. Имате нашу поддръжка. В България сега се коментира дали София е най-правилният град, който трябва да излучим. Разбира се, това ще стане ясно в бъдещето. Сега разговаряме дали то София най-боли град за ово прилико. Има ли подобни дискусии в Сърбия? Дали Белград е най-правилният град, който трябва Сърбия да излучи? И у Сърбия дали е Белград най-боля кандидатура? Наравно. Има само još градова koji bi se još prijavili. Има още много градове, които биха готови за това. Проектът Европска престолница култура е заista най-престижният проект. Най-престижният проект от областта на културата на нашия континент. Самим тим доста градova želi да участват. С това поради това много градове желаят да участват. Ние вярваме, че кандидатурата на Белград обзиром да се zapravo radi o strateškom planu razvoja kulture u Beogradu представлява един стратегически проект за развитието на културата в Белград. Да će unaprediti kulturu ne samo u Beogradu, тя ще развие културата не само в Белград, но и във всички градове в Сърбия, а и в по-широк план в региона. Аз ви предлагам сега да видим едно видео, което не е за кандидатурата на София, а за кандидатурата на Велико Търново, който също издигна кандидатура за Европейска столица на културата за 2019 година. С какви прояви смятат да изпъкне през годините на подготовка Търново, това разказват кореспондентите ни от града. Младежта на Европа пази културно-историческото наследство е основната тема, по която Велико Търново ще проведе 8-годишната си програма за участието си в конкурса за Европейска столица на културата. Макар че процедурата е дълга и трудна, според членовете на инициативния комитет по подготовката, Велико Търново има много съмишленици в лицето на неправителствени организации. До края на следващата година Министерството на културата трябва да подготви критериите, по които ще участва градовете кандидати. През 2013 година в България ще има първа селекция на градовете. Окончателната обаче оценка ще бъде ясна в края на 2014 година и през 2015 година Съвета на министрите на Европейския съюз ще обяви града, който ще кандидатства за Европейска столица на културата през 2019 година. През 2019 година България ще се съревновава с Италия за столица на културата. Избирането на български град представител пък ще бъде трудна задача, затова и обществеността трябва да се включи в инициативата. Само да се очаква на организаторите или само на официалните институции да свършат работа, а всички останали да бъдат публика, това не може да стане. Конкуренцията виждате, че е голяма, защото всичко това довежда и туристи. Довежда и много финансов ресурс в съответния град, който стане културна столица. Освен за Европейска културна столица, Велико Търново ще кандидатства пред ЮНЕСКО и за получаването на статута на фестивален град. Чухме на какво залага Велико Търново в своята кандидатура. На какво ще заложи Белград? Какви са основните качества, за да стане европейска столица? Верujemo da Beograd има предност, pošto je geopolitički centar региона. Белград има предимство, тъй като е геополитически център на региона. Što je zaista imao interesantnu istoriju u posljednjih 50 godina. Има наистина интересна история през вековете. Ali također verujemo u projekat koji je naš stručni tim izradio sa Skupštinu grada Beograda. В качество на проекта, който нашият екип изработи.
Projekat predviđa za svaku godinu do 2020 godine partnerstvo за всяка година до 2020 година с партньорите, градовете партньори на Сърбия. Jednim gradom u regionu i jednim gradom един град в региона и един град в Западна Европа. И надamo se da će na našem putu jedan od partnerskih gradova iz regiona. regiona. И се надяваме, че в тази насока София ще бъде един от нашите партньори. Както ви казахме, така ще бъде. Каква всъщност пък ще е основната тема на лекциите, които ти ще изнесеш? Ти ще бъдеш лектор на форума, за който споменахме. Вие ще имате предаване на форума. Svakako da je naš cilj uopšte organizacionog odbora grada Beograda za podnošenje kandidature. Нашата цел на града, на екипа, който подготвя кандидатурата на град Белград, je da se projekat Evropske prestonice kulture proširi na zemlje koje nisu članice Evropske unije. Проектът Европейски столици на културата да се разшири и да обхване градовете, които не са от държави, които не са членки на Европейския съюз. To je ranije bio slučaj. Имаше такъв случай по-рано. Međutim, pravila su se sada promenila i trenutno je u toku nova runda pregovora o tome kako bi trebalo da izgleda budućnost Evropske prestonice kulture posle 2019. godine. Но ситуацията сега се промени и по различен начин изглеждат нещата по отношение на това какви ще бъдат столиците, кои ще бъдат столиците на европейската култура до 2019 година. Kvalitetom našeg projekta i samom izuzetno veliko zainteresovanošću Beograđana da ovaj projekat dobiju. Голямата заинтересованост на белградчани да този проект да получи. Pokušavamo da i članice Evropske unije i naše partnere u Briselu zapravo poguramo u pravcu da se projekat otvori za нечланиce Evropske unije. Се опитваме да стимулираме нашите приятели, включително в Брюксел, за да насочат дейността си именно в тази посока. Градовете в България, които се кандидатират за столица за 2019 година, залагат изцяло на младежки проекти, на младежта, на младите хора. Това ли ще се случи и в Белград? Гледайки теб, разбира се, младите хора така са част от бъдещето на една държава, на един град. Това ли ще заложи и Белград в своята кандидатура? Дали će Beograd biti isto? Za mladima. Jeste. Jedan od strateških prioriteta našeg projekta един от стратегическите приоритети на нашия проект je ostvarivanje partnerstva sa univerzitetima. Реализация на партньорство с университети. Obzirom da želimo da mladi ljudi već sada хора още сега osjećaju projekat kao svoj. Да чувстват проекта като свой. I da ljudi koji već se sada već upoznaju sa projektom zapravo budu nosioci 2020. И хората, които сега са във връзка с проекта, да бъдат носители на идеите на тези проекти в бъдеще. Tako da svakako da računamo na mlade ljude. Така че естествено разчитаме на младите хора. Ali verujemo da u Beogradu možda više nego bilo gde u Evropi možemo да повече отколкото всякъде в Европа можем да реализираме една връзка между модерната култура и традициите. И е много важна връзката според мен между общините и конкретно които издигат кандидатурите на дадените столици и хората. В смисъл, те трябва да работят в сътрудничество. Не хората да чакат общините или обратното, а това сътрудничество и двете страни да работят за едно и също нещо. Ова saradnja mora da bude takva da obe strane moraju zajednički da rade za isti cilj. Obe strane? To su mladi ljudi, mladите хора. Хората и общините, властта и хората. Ljudi i opštine, vlast i... Da, i rekao bih ne samo to. Naš projekat se trudi da uključi osim Beograđana желая да включи освен жителите на Белград и svih relevantnih institucija, всички релевантни институции, takođe i predstavnike poslovnog sektora, да включи и представителите на деловия сектор. Želimo da veliki i mali biznisi prosto vide svoj interes да видят своя интерес в Белград като европейска столица на културата. И наши заista značajni partneri su takođe i наистина значителни партньори са независна културна сцена и невладни организации, независимата културна сцена и неправителствените организации в сферата на културата. Един въпрос още за конференцията, която всъщност ще се случи днес. Защо точно се случва в София, на мен ми е интересно, и това значи ли, че вече една крачка за това партньорство, за което ти говориш, ще подава ръка на Белград? И дали то значи да то е руку на кое се подаje Beogradu za saradnju?
Конференция današnja u Sofiji Днешната конференция в София deo napora Sofije да част dobije ovu от titulu усилията на София да получи правото на титлата за Европейска столица на културата. И драго нам е да, иако мисли о своей кандидатури 2019, макар и да мисли за своята кандидатура, град София također pokušava i inicira razgovor o Evropskoj prestonici kulture nakon 2019. Да инициира разговори за европейските столици на културата и след 2019 година. Ние ви благодарим страшно много за това участие. Стискаме палци, както казахме, отворени сме за помощ към Белград. Ако трябва, ще идваме, ще носим тухли, каквото трябва. Можем в всяком случай, в всяком погледу да бъдем вама корисни. Много благодарим още веднъж. Уважаеми зрители, ние ще продължим да говорим за тези теми, защото от всички нас зависи какъв ще бъде културният облик на градовете, в които живеем. Сега останете с колегата ни Иван Такев. Днес му гостува новоизбраният председател на Съюза на народните читалища Николай Дойнов. С вас ще се видим отново след 9 часа.